Но аз продължавам, нали, да не разбирам какво ги харесваха на тая песен. От една страна, от друга страна, значи, гледай, с тая песен, те изгубиха нещо от сорта на между една четвърт и една трета от избирателите си. Не, с благодарение на тая песен. Те дропнаха много. Въпреки тая песен. Въпреки тая песен, значи добре, че депутата Христо, нали, да изкара тая песен, защото иначе вероятно резултатите щяха да са още по-трагични. Така че, нали, трябва да го позлатят там канадските джентълмени и хората, които, нали, управляват цялата операция. Защо депутата Христо не е с пълен член? Три, 2, 1 и почваме. Почваме. Тук с обичайното вече последните 2 епизода мнозинство, Геш. Да. Мнозинство или малцинство или не знам. Мнозинство е. Той тяната просто гласува въздържал се на този епизод. То това 66% не е ли даже конституционно мнозинство? Значи ние сега, ако искаме в отсъствието на тяната, може да се разберем, да го закрием този подкаст, да го направим на тема женски лайфстайл, клюки, макар че то си е такова, така или иначе. Там имаме конкуренция вече. Не знам дали си чувал за подкаста с звучното име Подкаст. Подкаст. То това върви ли още? Нямам представа. Знам, че по едно време го имаше. И аз така знам, който не го е гледал, горещо препоръчваме. Не, чекай, не го препоръчваме сега, чакай. И да каже в коментарите, бива ли. Ако има малки деца в стаята, накарайте ги се запушат ушите, защото там има така нецензурен език като цяло. Нали, знаеш? Има ли? Има, както е две жени, когато си говорят за мъже, всичко се обяснява в детайли, както знаеш. Да, ама това са някакви по-скоро лични разговори. Или то това му е интересно на това. Трябва седна да го изгледам, не знам. Те си говорят за някакви връзки, за опита си с мъже и с някакви такива неща, но нали, това ти казвам, те жени, като си говорят за мъже. Предвид, както ние тук, примерно, ще кажем някакво, примерно, тая е пичка или това не е пичка, там има директно в детайли, нали? Как върши работата, с какъв атрибут върши работата и така нататък. Това са важни инфo. Тая работа си е важна част от живота, трябва да се знае. От друга страна пък доста повече информация добиваш така, да. Аз от трета страна бих казал, че вероятно имат повече сабскрайбъри от нас и то в пъти, ама карай да върви. Не е изключено, да. Но Геш, като каза за малките деца, тук се почувствах като диджея на DSTV, дето му пуснаха черно-бели педераси от различни раси. И човека стана и си замина, каза: приятели, 11:30, малки деца не гледат, аз си тръгвам, защото така ще 11:30 вечерта. Те малките деца, според мен в голяма част от България, нищо чудно да гледат по това време на денонощието DSTV, Геш. Ще виждал ли си какво става по улиците? Не. Значи аз пътувах сега с градския транспорт, пътувах с 7-2. Аз не бях пътувал с този от автобус от много давна. Той тук в тая част на маршрута си не е нещо... Брутално фул беше. Не, той може би е фул, обаче контингента вътре имам предвид, че... Не, ние тук сме за freedom and winning, нали, за свобода, равенство и братство сме в този подкаст, така че аз не деля хората на зелени и по-тъмнозелени, така да се казва. Добре, ама защото става дума, ако тръгнеш в обратната посока, нали, като минеш там НДК и малко по-нататък, вече нали, тъмнозелените почват да преобладават, това искам да кажа. Викаш да си фана такси на обратно. Да, така, както едно време една брокерка на недвижими имоти ми беше казвала защо харесва южните квартали. Защото направете си експеримент. Качете се в метрото, тази първата линия, която е там от... Първата. Ето е Люлин Младост. Да, Люлин Младост. Качваш се от Младост и се возиш до Люлин и просто обърни внимание преди... Кой слиза, кой влиза, така? Преди Серди какви хора има в метрото и след Серди какви хора има. И аз нищо не казвам, вие сами си направете експеримента. Значи, то ти има и предвид, че така като говорим за брокери, твоето става при колко? При 4-5 години, нали така? Вече станаха 6. Значи при 3 години при мен, той е продавача, от който закупих жилището си, ми каза: ние сме много задружен вход, вика. Даже тук имаше... той що се маха тогава? Карай да върви сега. Човека виж каква реклама прави. Даже вика имаше случай, където беше дал един под наем апартамента на семейство сирийски бежанци, мъжа, жената, децата, и ние се дигнахме в хода и казахме: не, такива да си ги нямаме, В един глас.
в един глас всичките и ги изгонихме. И това го обяснява, нали, при подписване на сделката и адвокатката така, нали, Стоивка, дайте да преминем към административните въпроси. Обаче тебе така вътрешно ти стана готино. Супер, сега в интерес на истината малко със смесени чувства го приех това, защото става дума все пак за, нали, жени и деца. Не зависи, ако става дума за такива, да. Ама така го представя. Да се кажеш сирийски бежанци, в повечето случаи там на 90 и колко бяха, 7-8%. Виж сега, ако ми го каже това CNN или някой от, нали, българските телевизии или някой от известните български Twitter профили, нали, че става дума за жени и деца, няма да повярвам и директно казвам кой откъде е. Да, защото сега за украинските бежанци наистина са жени и деца, които идват тук, обаче сирийските си идваха здрави прави мъже в трудоспособна и боеспособна възраст, които, значи, жени и деца нямаше с тях, те ги бяха просто зарязали там, откъдето идват. Нали, ако приемем, че, защото те и паспорти нямаха. Да, ако приемем, че са сирийски бежанци наистина. Да, ако приемем, че наистина идват от страна, където има военен конфликт, не им прави чест изобщо, защото оставяш жената и детето там. Но те повечето не идваха от такива места, естествено. Как да разбереш без паспорт? Те медиите след това ги масажираха го малко това послание. След това от бягащи от войната станат бягащи в търсене на по-добър живот. Да, то икономически мигранти. Икономически, да. След това, нали, това го масажираха и станаха климатични мигранти. Да, вярно, че и това го имаше. Аз имам решение такова на климатичната криза, в смисъл имам директно решение. Просто не може ли всеки европейски гражданин да извади от джоба си, нали, пари по един климатик и готово решаваме ги въпрос с климатичните мигранти. Ти знаеш, че то в момента има някакъв дефицит на климатици. Така ли? Оказва се, да, че който си търси климатик в момента, вече от няколко места го чувам, в общи линии доставките са 2-3 месеца напред във времето, монтажа още толкова. От сега, ако днеска си купиш климатик, януари-февруари месец може да ти го монтират. Тоест по въпрос, това е нашия бизнес план, геш там ще на вентилатори, така да казваш. Нещо такова. Да мина през мола да изкупя целия инвентар. Цените, аз примерно климатика, тук, нали, вече не споменахме преди колко 6 години, да кажем, когато съм го купувал, беше нещо от сорта на, под 1500 лева с монтажа. Сега вече говорим за някакви суми от сорта на 3 и нещо. Да, Геша, ама то не може хем ФЕД и нашите приятели от Конгреса да ти напечатат нам си колко нули зад 10-тичната запетайка, хем цените да са като по байтошово време. Някак стане тази работа. Отворейки, нали, дума за байтошово време, Геш, и тук направихме така интересно лирично отклонение. Извинявайте. Надявам се, че, нали, като видиш кривата на гледанията, че първите 7 минути няма да е като руски изтребител в жилищен блок кривата, ами нещо по-така плавно. Но така става дума неведнъж на общото ноември месец, нали, около 10-ти, винаги се подига въпроса, свършихме ли го най-сетне този преход. Аз откакто помня... Според мен отговора е ясен на този въпрос, винаги още преди да го зададеш. Откакто се помня, нали, след това е въпроса и се, нали, казват, сега ще го свършим. То това като развитие там, зрелия социализъм вече, комунизма, нирваната горе геш. И сега да я достигнем, обаче фалира режима. Някаква е така схема и сега, не знам, интересно ще ми бъде дали пък вече не го свършихме този преход. Защото, гледай, на най-високата изборна длъжност, на практика шефа на ако България е парламентарна република по конституция, тя е, то шефа на боса на парламентарната република би трябвало да е председателя на парламента. Така разсъждавам аз, нали, с ограничените си познания. Сега, как стоят нещата на практика, но факт е, че тия, нали, доклади с гриф топ, строго секретно, само за най-големите шефове, нали, те се пращат до 3 души или по-скоро там до екипите на 3 души. Нали, президента, премиера и председателя на парламента. И, нали, говорейки за преход, за социализъм, дали не е време всички така се вика да си свалим шапките, да ги сложим така кълпаците на сърцето и да кажем, нали, едно голямо благодаря на доктор Ахмед Доган, архитекта на такъв модела на етнически мир и съжителство в България. Защото, гледай, навсякъде горяха конфликти, тук си е мирно и тихо, се вика. Ние си ядем баклава, нали, нашите съграждани от турски происход си ядат истанбулското сирене. Нали, всичко си е мирно и тихо. И ето, че най-сетне, нали, минахме този огромен майлстоун.
или така, щупихме стъкления таван, така да се каже, имаме български турчин за председател на парламента на Република България. Което мен няма как да не ме прави така искрено щастлив, Геш. Прогресивно е. От една страна е прогресивно, от друга страна, кой ако не е господин Рашидов, Вежди Рашидов, човек, изявен човек, скулптор. Да, ще я кажа, че човек главен мултак на републиката. Човек, който раздава правосъдие над хора, които издевателстват понякога, за съжаление, над български граждани, а именно полицаи. Има ли нещо в биографията си, което той да не покрива така, като... Така, ако го сложиш просто един списък с неща, които искаш шефа на парламентарната република, държи на пиене. Сега това... Но така, човек от народа, деца вика. И говори на разбираем език. Толкова разбираем, че деца вика няма кой да не го разбере какво му казва. Ако е трезвен. Ти как би го коментирал това развитие, Геш? Правиме ли Евала на доктор Доган или не правиме? Това е въпроса. Аз не бях разсъждавал на този въпрос от тая гледна точка, но сега като го казваш, да, виж сега как в САЩ си беше някакъв... Фурор на практика. Фурор, да, макар че то там имаше такива пак малко това дойде от резвяването, да? Да. Години по-късно говорим, дори когато стана, се случи конкретното събитие. Да, даже не когато беше избран за президента, ами когато спечели номинацията на демократите. Тогава неговата, да я наречем жена. Съпругата му става. Неговата съпруга, да. Която се казва Мишел за пред медиите и света. Факт е, че той е наричал Майкъл нееднократно. За най-близките си хора Майкъл, така сме подочували, когато се изпусне бившия президент, но Мишел беше казала, че за първи път се гордее с държавата си, когато фактически са избрали нейния съпруг от афроамерикански произход за номинацията на Демократската партия. Сега тук, не знам, аз не съм чул... Няма по-голямо от шефа на парламента. Чули ли такива мнения, че някой примерно да е казал за първи път се гордее с България вече, откакто имаме председател на Народното събрание от турски произход? В интерес на истината, същите тия хора, които се обявяват много силно за свобода, равенство и братство, така ми се сториха като хората с кресливи съображения против. Най-малкото, което е, те освен това и не гласуваха. Чисто политически са представени от ППП и Демократична България Обединение. Които бяха единствените две партии, които не подкрепиха този исторически момент в развитието на най-новата българска държава на практика. Ето, след 30 и колко години след голямата разходка, екскурзия или както я наричаме, насилственото релокиране на етнически турци, български граждани извън пределите на страната ни, така България си измила лицето пред света и на практика това е едно това кафе на Местан и Станишев на Орлов мост, това е Бошлав работа. Това е истинското извинение, Геш. И реакционерите, ако мога така да ги обобщя с този термин, те гласуват против и нещо повече не са щастливи от този факт. Аз това не го разбирам. Не знам ти какъв е твой. Между другото, писали са някъде по този въпрос, защото аз наистина не се бях замислил. Имаше ли такива заглавия от сорта на историческо първи председател на Народното събрание? Защото, примерно, в САЩ, винаги това е първото, което се отбелязва. Първия транссексуален министър на образованието. Първата черна жена вице-президент на САЩ. Първия премиер от индийски произход. И до там ще стигнем. Латино малък човек, космонавт, примерно. Такива неща. Винаги това е важното. Важно е първо от какъв произход е дадения човек и какви са груповите му характеристики. И оттам нататък вече каква длъжност взема, има ли качество за тази длъжност, те са по-маловажни тия неща. Странно е, защото така, САЩ и Западна Европа се дават като така примерите, към които въпросните две политически сили искат да ни сближат и да ни отведат. И според мен тук вече си говорим за може би някакво такова цивилизационна пропаст между
тях и там, където искат да стигнем. Според мен няма как да стигнем нали, хора, които не се гордеят от факта, че най-сетне, нали, тук има бахти редемшън арка, бегеш. Погледни го това от историческа гледна точка. Какво ще пише в учебниците след 100 години? Нали, живот и здраве, ако продължи така да се съжителстваме мирно, нали, тихо и спокойно, в хармония и разбирателство. Дали ще пише, че Христо Иванов се е качил на гумената лодка и е нали, отишъл на сарая на Доган? Това най-вероятно ще бъде подминато, да. Или ще пише, че архитекта на етническия мир в България, доктор Ахмед Доган, нали, концепцията и метод, как ска, изобщо това, което е построил като фундамент на българската демокрация, нали, тя е дала първите си плодове с избирането на етнически турчин за председател на Народното събрание. Не знам, аз просто задавам въпроси, нямам нали, някакво силно мнение по темата. Предстои да видим какво ще пишат историците, но за мен това си другия въпрос е колко време ще просъществува това Народно събрание. Викаш, стига толкова ще ги закачки, да е по същество, така ли? Макар, че то ние и това трябва да обсъдим. Сега ти твърдиш, че това нещо, защото то имаше някакви невероятни циркове. Аз не знам, май е прецедент в историята на българската демокрация толкова време да не може да бъде избран председател на Народното събрание. Значи то не знам дали има друго такова, защото това се води едно заседание. В смисъл, трябва в първото заседание да се избере председател. Примерно има почивка. И почивката е един ден. Да. Та не знам дали има друго заседание на парламента в историята. Това ще е интересно да се види. Съществува, доколкото ми е известно исторически нали, архиви на тая тема. Да се види дали има друго такова заседание, което продължава 3 дни. Със сигурност не за избор на председател. В крайна сметка, нали, то може би господин Рашидов просто имаше късмета да бъде най-възрастния нали, сред всички. Да, определено. Сега, това от една страна. От друга страна, сега то, без да подценявам нали, интелектуалните му, ментални, поведенчески и личностни качества, нали, все пак така достоен артист, мултак на републиката. Ще колко скулптури си направил? Аз не съм правил никакви. Аз не съм. И мултак на републиката титла нямам. Тя била пожизнена между другото. Той още е мултак на републиката. Главен мултак на републиката. Нали, без да го подценявам, ми се струва, че така по-скоро зад неговия широк гръб, нали, той осигурява просто периметър и зад неговия широк гръб, нали, заместниците му ще действат оперативно с воденето на заседанията и определенето на дневния ред на парламента. Но нали, да не изпадаме в някакъв негативизъм. Нали, ние миналия път си говорихме, че аз имам такова странно усещане, че ще се конструира конструкта. И много интересно, но някак си по друг начин го мислехме този конструкт от сравнено с това, което се очертава в момента. Ти доктор Копейкин ли го вкараше в сметките? Не, нали си мислехме, че ГЕРБ плюс ППП в името на републиката, т.е. на България. Ма ти виж, че това трябва да стане, защото алтернативата е ГЕРБ плюс нали, ДПС, които поздравявам ги за това. Ето, това е между другото майтапа на страна. Сега корпорация, нали, мафия и така нататък. Не съм компетентен орган да ги раздавам тия присъди, но където има нали, пушек, очевидно има огън. От една страна. От друга страна, хората нали, чисто политически казаха мир и разбирателство, свобода, равенство и братство и гледай. 30 и колко години целенасочена политика и най-сетне има представителност така на най-високото ниво. Да, но той не е от тяхната партия. Не е от тяхната партия, ама те нали, казват, че са най-диалогичната партия с протегнати ръце към всички. Да работят с всеки. Така че според мен го прегръщат това постижение. Връщане на държавността. И нормалността. Възстановяване на нормалността в политиката. И евроатлантическо бъдеще за България. Това е. Според мен това е, което всички искаме в крайна сметка. Но, нали, затваряме скобата. Интересно, нали, доколко си личи, къде се шегуваме и къде сме се, аз конкретно. Аз честно казвам и сами аз не съм сигурен, обаче така, ако гледам на едно по-високо ниво на нещата, то май се окаяха така. Аз действително все още мисля и вярвам, че така ще се конструира нали, някакъв там Франкенщайн, в който все пак най-големите партии ще имат така основна движеща роля. Става дума чисто електорално, които са най-големи. Защото алтернативата е да се събере пак някаква орел раки штука, нали, с ГЕРБ, с БСП, нали,
да има тотален блокаж на работа на парламента и нали, правителство, което сега не знам дали искаме такова правителство. Едните казват руския газ е най-хубавия газ и украинците са нацисти и никаква помощ и оръжия. Другите казват НАТО фашисти, ЕС терористи. Нали, аз все пак ми се иска да се прояви нали, малко мъдрост и разум. Ето, нали, да се обединят зад фигурата на господин Рашидов. Факт е, че е спорна. Или безспорна. Зависи нали, как ги гледаме нещата, защото аз по-скоро склоня нали, към факта, че е брал за постижението Евала, как се казва. Ма сякаш можеше нали, съдбата просто някой друг по-възрастен етнически турчин да вкара в парламента, че да ни се размине, нали, това ето те първа предстои да го гледаме като циркова и панаири и крилати фрази. Нали, от трета страна човека казва, ето, нали, няма да си гледа там внуците и пенсията, ще се занимава с председателство на парламента, нали, което не е бошла в работа. Нали. Но аз съм така неприятно изненадан на този етап от нали, незрелостта, която проявяват заявените евроатлантически партии в България. Най-малкото, което е, нали, там придворните им медии тръбят, че свитата на доктор Копейкин била фашистка и ксенофобска нали, партия. А пък доктор Копейкин за нали, първия български турчин, етнически турчин председател на парламента гласува въздържал се. Другите две партии гласуваха против. Така че храна за размисъл. Но така да геш, предстои да бъдат раздадени мандатите и предстои нали, да почне да се сформира конструкта. В някакъв момент, да, предстои да бъдат раздадени. То вече колко време мина от изборите, сигурно. Те бяха на 3 октомври, днес сме 26 може би. Да, някакво ще стане скоро близо месец. Аз ги забравих тия избори вече. Да, а то още не е даден дори първия мандат. Не, и нали, то отделно, че имаше уж много спешно да се прекарват нам с колко закони, за да нали, може да се върже бюджета с европейските средства по програмите за възстановяване. Тъй това предстои да се види. Ще видя ли го това за до година? 16 милиарда нов дълг, нали, на по-високи лихви вече, естествено. И 7% мисля планиран дефицит. Това е предложението на служебния финансов министър. Да звучи то. Като, нали, ако не друго, поне не се предвижда нали, пак да се дигат пенсии, да се раздават нали, пари и така на крак и на калпак. Ами става дума за някакво базово функциониране на държавата. Не, че пак няма супер много кинти по социални програми и социални плащания. Но, нали, ако не друго, поне няма да увеличаваме поголовно отново тия неща. Сега за или против има всякакви аргументи, обаче то може би и това, ако трябваше да направим, трябваше бюджетния дефицит да е 10% геш. И вече така не един и двама специалисти и коментатори нали, говорят някакви неща за дългови спирали, за нали, дългосрочен крах и фалит. Нали, за все такива неща, ето не държиш да ти се случват нали, на твоята държава. Сега смеехме му се на господин Борисов и господин Горанов. Някой го наричаха Клошара Влади, нали, защото живеел под наем при там тъста си или какво. Но факт е, че по него време, мисля, бяхме втори по дълг към БВП. Нали, съотношение в цяла Европа, в Европейския съюз. Така че сега предстои да видим следващите няколко години на къде ще отидат нещата. Геш, говорейки за така исторически събития, дали все пак да не споменем първия индийски премиер на Великобритания. То преди това да споменем, може би трябва да споменем първата зелка надживяла премиер на Великобритания. Това знаеш ли? Какво зелка надживяла премиер? Тая Лиз Тръс, бившата премиерка на Великобритания, нали, излезе с доста така стънинг ембрейв програма и с много така разнообразен кабинет от към етническо, сексуално и всякакво многообразие. То това трябва да рефлектира според мен като цяло етническото разнообразие в най-големия град, столицата Лондон. Точно така, да. Все пак кмета нали, там той мисля, че е пакистанец с пакистански произход. Да, Садик Кан. Садик Кан и ние неведнъж сме го цитирали. Човека каза. Преизбраха го, да. Човека неведнъж каза, просто в големия град е така. Смисъл, трябва да свикнете с мисълта, че там експлозия, тук залят с киселина, там нърган с нож. Но хората си го преизбраха.
Няма ги, нали, тия подривни реакционери като нас да казваме, ама чакай малко, приятел, то това историята не помни такова нещо. Той като цяло и нали, беше забранил носенето на ножове. Аз не знам, що въпреки това се случват тия неща. Той вероятно, нали, носенето на киселина за такива употреби ги е забранил. Това да реши проблема, нали, забраняваш го и готово. То нещо повече, нали, в Великобритания, там ако отидеш с вилица в училище, нали, взимат ти вилицата, викат ти там при директора, полиции, родители, неща, защото какво е това вилица? Това знаеш ли? Не. Ма ти, добре, с вилица, нали, същото, което можеш да направиш с вилица, да причиниш на някого, мога да го направиш и с молив. Можеш, да. Се носи в училище. Виж, за моливи не знам, но все пак вилицата може би... хубаво и се прицелиш в окото. Според мен с молив може да го направиш даже по-тегаво, защото молива все пак е на по-малка площ. Но това са някакви такива въпроси, Геш, които не са от нашата компетенция. Нали, това все пак е развита страна, една от най-старите демокрации, така че кои сме ние, нали, да им даваме акъл и наклон. Но ето, виж, там медиите, виж каква е разликата, медиите, нали, гръмнаха с заглавие историческо. Нали. Първия премиер на Великобритания от индийски происход. То това дали не е първия премиер на Великобритания с происход, нали, от бившите колонии на Великобритания. По всяка вероятност е. Невероятно, да. Но мен ако питаш, нали, както се пошегувах, и по този параграф ги бием британците, защото ние вече имахме премиер, нали, с предполагаем индийски происход. Нали, говоря за командира Иван Костов. Нали. И аз не го казвам това язвително, защото то е всъщност... Аз дълго време не гласувах, нали, защото просто нямаше за кой друг да гласувам, след като той се отказа от тази работа. Така че, нали, с добри чувства го казвам, но ето, че и там бяхме първи, Геш. Но мога да се обзаложа, че същите тия, нали, BG Twitter профили, които, нали, възхваляват колко са велики великобританците и, нали, как те си счупили тая бариера и имат, нали, премиер с происход от колониите, нали, и от индийски происход. Нищо, че не е реално избран от... Карай да върви. Просто от някакъв партиен съвет там. Но същите тия BG Twitter профили, вероятно, такива фърлят змии и гущери по повод, нали, историческия избор на етнически турчин за българския парламент. Така че, нали, какво мога да кажа, освен камък, ножица, хартия, най-последователните в БГ ефира, нали, няма лабал просто. Това не е прецедент като цяло, нали, когато, нали, не подкрепят човек от така, произход от малцинствата за даден пост. Най-важното е, че... Как е на български Uncle Tom, Геш? Нали за това говориш? Да, в общи линии така наречения Толкън Нигро, как се казва. Толкън Нигрото, да. Толкън Нигрото, който е човека, в който така ти го водиш със себе си. За да доктор да казваш, Бен Карлсън да го нареча. Да, за да можеш да казваш, ето аз не съм расист, вижте, имам черен приятел, ето го прегръщаш такъв. Нали, това ти е Толкън Нигрото. Те може би смятат, че Вежди Рашидов е такъв Толкън турчин. Защото не е от техните, той е от лошите. За да могат лошите тия, които всъщност са нали, расисти, ксенофоби, там, фашисти и всякакви други неща, които подмятат те, да го прегърнат и да кажат, ето това, нашия човек, от нашите. Какви говорите, нали? Според мен пак те така разсъждават и по този въпрос. Мен не би ме изненадало, това звучи сигурно, абсолютно... Сигурно, ако питаш Хазарта, най-вероятно това ще ти каже. Не. Депутата Христос, според мен, той е над тия неща. Аз тази песен още не съм я слушал, между другото. Искрено ти завиждам, защото аз по-тъпа рап песен наистина от тая не съм чувал. Не мога да разбера това как стана тотален хит. Същевременно по-добра, нали, така предизборен агитационен клип и материал, нали, от това няма. Защото на първо време... Тя направили някакви милиони гледания. Тя беше трендинг в BG YouTube, мисля, че седмици. Нали, номер 1 става в тренинг. Но аз продължавам, нали, да не разбирам какво би харесваха на тая песен. От една страна, от друга страна, значи, гледай, с тая песен те изгубиха нещо от сорта на между една четвърт и една трета от избирателите си. Не, с благодарение на тая песен. Те дропнаха много. Въпреки тая песен. Въпреки тая песен, значи добре, че депутата Христо, нали, да изкара тая песен, защото иначе вероятно резултатите щяха да са още по-трагични. Така че, нали, трябва да го позлатят там канадските джентълмени и хората, които, нали, управляват цялата операция. Защо депутата Христо не е с пълен член? Това някъде в песента обяснява ли се? Защото не се зачеква това. Защото иначе е граматическа грешка просто на депутата Христо.
Ами ти има предвид, че това на депутата Христо, нали, мисля, че най-важният приоритет, който той очерта предизборно, беше образованието. Така че мисля, че сега в рамките на този мандат има време да го изследва този въпрос и нали, съответно да се извадят съответните избори и да се предложат коригиращи политики. Ако не е много краткосрочен този мандат, за да се изпълнят тия цели, но предстои да се разбере. Значи той колко да е краткосрочен, сега не мисля, че ще бъде по-краткосрочен от предния геш, защото ти веднъж като се настаниш там по постовете, като се завърти колелото, като тръгнат кинтите, като почнеш да вкараш нали, своите хора в администрацията и то става едно такова... Като влезеш това тия дето са слампа, като се зададеш платото. Да, стройната организация да наречем по-български и ти оттам на там сега как да се тръгнеш? От тия деца до животно назначени на някакви държавни постове. Да, бордове на държавни компании, регулаторни органи, намскви комисии. Той има такива конституционно установени органи в момента, нали, които стоят и чакат колко време нали, си стекал мандат да им се поднови състава. Така че си мисля, че по-скоро нали, ако не се разпадне това, ако се сформира правителство, си мисля, че така, има някакъв по-средносрочен хоризонт, защото ти представи си зимата да е турбо голяма фашня. Да, най-приятно ще е турбо голяма фашня. Макар, че от друга страна, в момента нали, те ни плашеха нашите рубладжийски приятели с това, че видиш ли тук няма да се къпем. Ти видя ли това, че руснаците... Това е поредния им така тролска операция. Те обаче не знаят, че аз мога да си кафе и със студена вода. Значи първо това. И другото, което не знае, че ние тук си казваме честита баня един на друг. Нали? Исторически план това се е случвало до съвсем скоро. Тъй, че нали, и другото, което вероятно не осъзнаят е, че тя зимата колко е 3-4 месеца. Да. Тъй, че не знам как нали, плашат българи с това точно, но карай да върви. Но видя ли това, че те отварят културните си центрове, които той в България има културен център. Даже това на Камчия, Анклава, то не се ли води то културен център. Руски културен център. Руския културен център, да. Ма това дето е Анклав на брега на Камчия. Това дето е в Добрич област. Те имат два анклава. Единият е там около Лукойл. Мисля, че се сещам за него, да. Да, там има някакво... брутално съоръжение, да. Стабилно съоръжение, ще я кажа, да. Там... И се ползва, то си активно всяка година, мисля, че... Да, ползва се. То е новата асамблея на мира, генерал Бойко Борисов. Нали. Негова е заслугата това нещо да съществува, нали. Понеже той е големия балансьор. Сега напоследък малко балансира в обратната посока. Нали, и не обича да му се припомнят такива нали, интересни факти, че е построил му тръбата, осигурил му анклав, нали, разни такива неща. Сега да не ги споменаваме, че за какво да се разваляме доброто нали, настроение. Но факт е, че нали, този анклав не се включва в тази програма до момента, доколкото разбирам, но други подобни нали, обществени институции на Руската федерация зад граница, културни институти, отваряли вратите си през зимата за чужди граждани. Нали, за гражданите на европейските държави, в които се намират и ще ли да им осигурят нали, подслон на топло място и топла храна. Това как би го коментирал, Геша? Значи, това е... Защото нали, извън тия културни центрове ще е студено и няма да има ядене. Извън тия културни центрове явно се спи на студено под мостовете. Значи, това е тип вече отиваме на някаква най-така не знам, сатира на съветска пропаганда. То даже не е сатира, то не знам как го нарека. Има малко хора, които го вярват обаче. Кой нормален човек ще повярва, че видиш ли, точно Руския институт, там е мястото да отидеш да се сгрееш и тук може би заигравката е, че в нали, Германия хората докато пестят енергия нали, в обществените сгради, нали, не само там, из Европа, казват и толкова градуса нали, е термостата и лампите се гасят след работно време и това е положението. Нали, сега това какъв ефект има, предстои да видим. И нали, в така голямата картинка, но дава поле за изява на такива номера от селски вечеринки, че видиш ли, мен ще ми е много интересно да се тегли чертата на броя граждани посетили нали, такива обекти на края на зимата, защото не си представям, че са твърде много. Не, те могат да са посетили, но със сигурност няма да е с тая цел да се сгреят и да хапнат топла храна. Не знам, Геш. Това ми звучи като поредната така схема на някой такъв московски бюрократ за помпане на помпичката на държавния бюджет на Русия. Подобно на нали, схемата от типа на заклевам се, тук имаше 1,5 милиона униформи, не знам какво стана. И схемата от типа на заклевам се, ние си въоръжихме нали, танковете, не знам какво стана. И всякакви такива схеми, нали.
това ми звучи като някой да надписва яко, нали, порции с храна, нали, там порции супа и киловатт часове нали, за енергия, за да може нали, да се построи дачия на брега там на Сочи или на не знам си къде. Някаква така схема е гаранция, то няма друго какво да е. Така да геш. Ние иначе, какво друго остана да обсъдим? Така, за нашия приятел Кание, ще отворим ли дума или? Ами Кание, той има няколко неща около него. За разлика нали, от... явно се разграничил нали, от Кание, защото гледам, че Adidas, нали, те къса договора с Кание след последните му излияния. Това сега се случи тук преди няколко часа май. Да, наскоро. Защото сега ми изкочи новината като такова. Значи Adidas казват, не, с Kanye вече не, ама ти гледам, че си на страната на Adidas, съдейки по шапката геш. Но те между другото на Kanye с Adidas това партньорство, не знам, може и да им заде главата на Adidas, защото те са някакви брутални пари. Принципно тия, нали знаеш, че в САЩ, то не само САЩ, то в цял свят, Джорданите, маратонките, които са на Nike, те имат някаква брутална колекционерска стойност. Реално тия маратонки има някакви лимитирани серии там, дето те ги пускат веднъж на няколко години и някакви ограничени бройки се продават по не знам колко стотици пъти над реалната си пазарна стойност. Единственото нещо, което Adidas има като еквивалент на това, бяха маратонките на Kanye и Yeezy-тата. И тия маратонки са долу-горе на същия принцип и супер много хора, всичките тия, които се водят така наречените sneakerhead-ове. Той има такива. Как? Това е си някакво нещо, което си го има. Геше, може ли да уточним етническия происход на тия sneakerhead-ове? Има и много... Има много бели такива. Има много бели, да. Нали знаеш, че черната култура, там хип-хопа, той вече... Така, то си е масово. Нещо, което така надскача тия разделения етнически. Съответно, sneakerhead-овете основно колекционират две неща. Джордани и Yeezy-та. Това са двете неща. И тук там нали, някакви други, които пуснат, примерно, там някакви лебронки или някакви... Magic, какво беше? Да, такива. Ама те са, в сравнение с тия двете големите, Джорданите и Yeezy-тата, са нищо, някаква капка в морето. Та сега Adidas като го загубят това нещо, не представям си... Може Eminem-ки да пуснат геш. Ама той Eminem вече... Как бе, той няма ли нов албум, даже дали нямаше песен с кой имаше? С Ариана Гранде ли има? Сега наскоро извади някаква песен. Мога да изкара и с, да я знам. И с Мадона може. Да. Мисля, че му мина времето на Eminem. Не знам, слушал ли си там последната му песен покрай това филма Venom. Според мен това по-голямо падение от това не може да има. Той и филма Venom, не знам дали говорихме за него, ама аз така... Аз не съм го гледал, обаче тая песен аз не мога да си представя, че този човек някога е бил смятан за някакъв топ рапър. Така дето, от призмата на времето, аз сега не мога да си представя как съм се кефил на негови песни, защото той така... Аз и до ден днешен има някакви контекст... слушам негови песни, макар да никога не ми е бил особено голям любимец, просто защото самия му глас някакси винаги ми е звучал като настъпана жаба. Той така изглежда малко. Да, и другото е, че някакси тук ще ядосам много хора сега, защото Eminem е нещо такова, дето някакви хора ревностно защитават, все едно брат им се обидил като цяло, но... Има едно такова, аз директно го назовавам, кеш мен не ми пука, нали, че ядосам много хора, но има едно такова хомосексуално явление, излъчване и вайб. Не, защото все пак има нали, хетеросексуални връзки и резултат от тях под формата на деца. Това не е гаранция. По принцип не е, но от гледна точка на самите му умения като рапър, защото той нали, винаги е бил представен като едва ли не тук феномена на рапа. Светия грал. Като човек, където първия, видиш ли, дет се е сетил да изучава речника, на английския речник, за да си обогатява нали, собствената палитра там, от думи, които използва в римите си. Може би предвид нивото нали, по негово време, това си е монументално откритие. Да, въпросът е, че те някакси самите му рими нали, използва някакви такива думи, обаче създава се някакси впечатлението, че
използване на тия думи заради самото им използване, а не защото реално с нещо допринасят. Факт е, че нали, аз Eminem го слушах до момента, в който не открих явката дълга и не си казах малето от това. Явката е примерно светлинни години пред Eminem от гледна точка на по всякакви параграфи, и но писане на текстове, писане неща на текстове, и теми на песните. То няма база за сравнение. Абсолютно по всеки параграф. Говорим чисто на... Защото сега някой ще каже къде е явката, къде е Eminem. Веднага отговарям, Геш. Покажи ми една песен на Eminem, да се доближава нали, на сантиметър до Чао Фелиша. Или едно или две, нали, който как си иска да се избере. Аз това имам предвид, те ще кажат от гледна точка на комерциален успех, не от гледна точка на това, нали, технически кой е по-добрия рапър от двамата. Защото технически явката е много по-добър рапър от Eminem, според мен, няма спор. Ти ме преди, че той явката е битове прави. Сега Eminem с такива работи май не се... Както и да е, нали, очевидно ясно е кой е по-добрия, нали, във всяко едно отношение. Доктор Дре, сега на Доктор Дре битовете не мога да ги отречем. Той човек да, ама той не ги прави Eminem битовете, ги прави Доктор Дре. Сега ако дойде Доктор Дре, нали, да възкръсне и да барне един бит на Яжо... Явката тук ще избие рибата. Според мен ми шамара и снопеца ряпа да е. Но абсолютно съм сериозен. Какво Доктор Дре? Деца вика, представи си Кания и явката колаборация. Макар, че там не знам, те знаеш, силни характери, Геш. Два силни характера, деца вика, той глутницата има един главатар. Има според мен там един много сериозен разлом между двамата, който е, че Кания е много набожен, докато явката май се пада малко атеист. Така е, да, така е. Да, така че не знам дали биха се сдушили в това отношение. То може би трябва да е някаква такава колаборация, тип наистина Шамара и DMX ли беше и Снопеца. Просто нали, един праща му някакъв бит там, пуска му $500 нали, по там, ePay или не ePay, какво беше това? На Илон Мъск PayPal. По PayPal. Пуска му по PayPal $500 и Кания връща. Между другото на PayPal видяли какво се случи? Какво? Покрай тях. Това беше другия скандал, който не сме говорили. PayPal обявиха, че ако те сметнат, че ти си, не знам по какви линии нали, ще направят тая преценка, но ако те сметнат, че ти си човек, който разпространява дезинформация, директно ти отрязват достъпа до акаунта, без значение колко пари има вътре. И какво стана всъщност? Стана, че Алекс Джонс за пореден път прав от край до край. Да. Така ли стана? Човека каза ли мен за какво ме съдят? Съдят ме за това, че нали, аз съм най-гласният от цялата схема. PayPal направиха Social Credit Score система, тяхна си вътрешна, където ако ти... И казали мен, като ме изгонят от Visa, нали, от PayPal, от всякакви банки, от всичките социалки и стриминг платформи, следващите, които ще ги изгонят, нали, обосновавайки ги, че нали, ние вече го имаме това като прецедент и така се действа в тия ситуации, това са критериите, нали, следващия си ти. Това е едно от най-гениалните изказвания на Тръмп, нали? Те не мразят вас, защото мразят мен, а мразят мен, защото мразят вас. Така е. И това е така, абсолютно е така, да. Така е. То в този ред на мисли, Геш, те останаха... Защото това е явление, така нареченото, нали, то на английски си има термин за това strange new respect, на български Strange New Respect. Да. Аз за пръв път го чувам този термин. Това е когато някой републиканец или човек, който с годините е бил нали, десен в политическо отношение, изведнъж започна да критикува своите хора и получава Strange New Respect от страна на медиите. Почва да обясняват как ето вижте Мит Ромни. Да, колко е добър. Защо не са всички републиканци като него? Нали, малко се подминава факта, че 2012 година този човек реално са го сринали с земята и се казвали той е пълен нещастник. Той е дявола, тук ще въведе християнски фундаментализъм, диктатура. Така, че, те са едни и същи. Нали. Това е като ДПС, нали, както дето много ги хвалихме в началото. Нали. Както се разхождат по селата, предполагаемо, нали, смисъл, не съм присъствал на такива срещи, но има хора, които твърдят, тия хора същите, които не гласуваха за Вежди Рашидов, помежду другото, но твърдят, че видиш ли, те плашели нали, българските турци, че пак ще им сменяме имената. Нали. И то не аз и ти, ами българската държава. И това е същото с демократите. Нали. И същевременно въпросните нали, тук либерали, те така гледат на такива застрашени общности, малко, как се казва, снизходително и високомерно, нали. Че те едва ли не могат да мислят нали, сами за себе си, че те нали, взимат някакви решения, които са продиктувани от страх, от натиск, нали, от незнание. Само ако ги образуваме, нали, то всичко ще литне.
Но нали, там е същата схема, нали, с демократите. Трябва да са супер високо образованите и интелигентни и емпатични хора. Казваш им просто, той ще забрани абортите, ще вкарат тук християнски фундаментализъм край. И братко, гледаш ДПС, обаче на ента степен. То е направо същото е. И гледаш рекорден резултат по такова гласове в историята на президентските избори. Да, гледаш, дето ако събереш колко са гласували за едния и за двамата, то господавата ли не останаха в тази държава, ама карай. Долу-горе, да. Но между другото, да се върнем на темата за Кани, другите неща, които се случиха около него, освен че Adidas му скъсаха договора. Първо той обяви, че купува Parler, което е тая платформата, да, алтернативата на Twitter, която е... Нали, тя беше така... рекламираше се като мястото, където ако нали, в Twitter си дискриминиран, може да отидеш там. След това, когато стана това... Те между другото, нали, пробиха Parler, там изтекоха юзер данни неща. Да, то после другото, което стана е когато баннаха Тръмп. След това, като цяло май, нали, свалиха и веб хостинга на Parler, просто Amazon ги отрязаха, да. Та, явно възстановили са се в момента и си има там някаква юзер база, но Кани е обявил, че и купува. Ами то между другото в Parler, доколкото ми е известно на мен, няма модерация на расистски и антисемитски такива коментари, така че деца вика Кани ще си е точно у дома си ще се чувства в тази платформа. И другото, което се случи е, че семейството на Джордж Флойд обяви, че ще съди Кани. Да, това за четвърт милиард ли беше, геш? За някаква е такава сума, да. Значи дай малко по тая тема да поговорим, защото аз това като го видях много саднах. Излиза Кани, нали... Според мен някакво остане от това дело. Ти сигурен ли си? Според мен защото виж Алекс Джонс сега го съдят за 2 трилиона, това видя ли го? Ама Алекс Джонс го съдят някакви хора, които, нали, той предполагаемите щети, които е причинил, са на живи хора, докато Джордж Флойд не може да те съдят за клевета или нещо такова срещу някой, който е мъртъв. В смисъл, това е малко абсурдно. Самия факт, че нали, го съдят. За какво го съдят? Защото бил казал то даже вижте, този полицай не е виновен за смъртта на това, он е бил другиран и даже вижте къде му е коляното, даже не му е на врата. Да, като цяло, защото той нали сега в момента движи с тая Кендис Оуенс, която е другата жена от афроамерикански произход, която не се радва на обичта на медиите по някаква другата черна овца, да я наречем условно. Да. Тя в момента, пусна документален филм, който се казва "Най-голямата лъжа продавана някога". И това е за Джордж Флойд и за Black Lives Matter е филма. И за, нали, то там първо се обяснява, аз не съм го гледал, нали, защото той е зад пейлола на Бен Шапиро. Ти между другото можеш да си го пуснеш, ако не, аз го спрях subscription. Но аз го бях пуснал заради документалка между другото, така че сега... Може. What is a Woman. What is a Woman, горещо го препоръчвам. Трябва топ филм. Да го изгледам аз, да. Горещо препоръчвам. Значи това е уникална продукция. Сега този е първо за, нали, защо, да започва с това, защо трябва да има все пак някакви въпросителни около това съдебно решение за Джордж Флойд и факта, че един полицай в момента лежи, може би до живот. Това мисля, че е до живот. Да. За убийство, 40 години мисля. Да, за убийство, което май не е баш убийство, защото има някакви лекари и като цяло хора, които се изказват, че с количеството там субстанции в кръвта на Джордж Флойд, ако просто са го намерили от тях, директно ще ли да кажат свръхдоза и това е. То даже имаше и нали, различни медицински експертизи, имаше противоречия. Това първоначалната медицинска експертиза каза свръхдоза. Нали, след това там, нали, след като почнаха да горят, те горяха колко града? Те горяха някакви стотици градове в САЩ. Да, като цяло това съдебно решение си беше под някакво невероятен натиск обществен. Както казват, нали, англосаксонците... Ти би искал да си, примерно, съдебен заседател в това такова, или да си съдя, или да си адвокат, или нещо такова. И да беше... не си... Тотален кенгуру корт, да не вземеш решението, което всички нали, очакват да вземеш, плюс всички медии, плюс целият корпоративен свят в САЩ, плюс тия хора, дето там направиха колко милиарда щети в градовете с чупени. Плюс дето половината съдебни заседатели бяха докснати преди края на процеса, докато заседаваха, нали, какво трябва да е решението. И по-скоро не държа. Нали, видяхме го това в Флорида, как се изсипват Black Lives Matter
в частната собственост на верандата там и ти в момента, в който извадиш патлаците да им кажеш да си ходят и след това те арестуват, ти си виновният, че си пазиш собствеността и живота. И между другото, нали, той филма с това започва, в последствие продължава с самата организация Black Lives Matter, която под формата на дарения е събрала някакви стотици милиони долари, не знам сега точната сума, бъркам се каква точно беше, но беше нещо от сорта на между 100 и 400 милиона долара, някъде е там от порядъка. Нали? Не помня дали беше 140 или 400, имаше някаква така четворка някъде там. Въпросът е, че тия пари... Няма ли? Няма ги по общи линии, да, някакви хора там, едната дето била президент на Black Lives Matter или не знам какво, си построила някакво цяло имение в Беверли Хилс, примерно. И сега в момента му представителни разходи. Да, сега в момента му прави реновиране на това цялото имение, където му прави примерно някаква огромна градина с басейни и не знам какви неща. Някаква жена, която други доходи като цяло няма, нали, такива официално, дето могат да се проследят, освен даренията от Black Lives Matter, които трябва да отиват принципно за някакви каузи. Имато това, нали, е така социалистическа организация, геш? Те може би взимат пример от най-главния демократичен социалист в щатите. Бърни. Да, другаря Бърни Сандърс, нали, който на него това да си има летни, зимни, пролетни, есенни резиденции, нали, то си му е хоби, той просто и колекционира. Има примерно 4 вили на различни езера, такива живописни в САЩ. Може би го е научил. Според мен това той го е научил по време на медения си месец в Съветския съюз. Да, най-вероятно. От съветските другарите са му казали, гледай сега. То това в полза рода, добре, ама трябва да има нещо, нали, за... Все пак той е било след перестройката това, нали. Така че, нали, може би са почнали да говорят и за частната собственост като нещо, дето, нали, не опресира трудещите се чак толкова много. Откъде друга да прихване, нали? Гледат от главния там социалист на републиката и тя AOC не е ли същата работа и тя, така че... Да, тя сега няма чак толкова колкото Бърни Сандърс, ама тя почва пак е в политиката от тук 3-4 години. Да, дайте шанс. От тогава мисля, че се е здобила вече с някакъв турбоапартамент в Вашингтон, мисля, че... Той сигурно е на кредит, бегеш. С няколко Тесли. Такива неща. Теслата си е представителен разход. Гаджето и той някакъв, нали, така демонстрира доста завиден стандарт на живот също, без да се ти имай предвид, че това, нали, да имаш добър стандарт на живот в САЩ, мисля, че по-скоро е плюс, нали, добре се гледа на това. Не е като в България, дето ти броят там апартаментите, тоалетните в къщите и асансьорите в хола. Да, тук съм съгласен с това твърдение. Като цяло, ако ти си добре, не би трябвало да ти пука, че някой друг е по-добре от тебе и че има, нали, повече. Стига ти да си доволен с това, което имаш ти. Нали, това вече просто е завист. Някакво греховно такова така е. Нещо е. Обаче, да, при положение, че мисля, че официално, нали, заплатата на тази Нанси Пелоси в САЩ, която е по-настоящем говорителя на Камарата на представителите, е нещо от сорта на $200,000 на година. На тая жена състоянието се оценява на около 200 милиона. Така че, нали, има известна разлика. Има малко неща, които... Значи то преди всеки такъв маркет краш на там борсовите индекси, нали, следващите примерно 1, 2, 3 седмици или там колкото е, почва поетапно да излезе информация за кои представители, нали, конгресмени от кои партии са направили в 12 без 5 ебати и схемите, нали, ебати и трейдовете, от които излизат напред в стотици проценти. Дето хората, дето са целият си живот прекаляли на Уолл Стрит, не ги виждат тия трейдове. Ги вижда Пол Пелоси, мъжа на нас. Да, ама той човека просто ги разбира нещата в детайли. Не, че нещо, нали, да кажеш, да е имал някаква информация предварително, да знае какво ще стане с кого, нали, и тъна. Много добър нюх, според мен, просто инвеститорски. Това е американската мечта, геш. Това е, да. Със собствени усилия, с държавна заплата, нали, и дълновидност да постигнеш 200 милиона. Същевременно, нали, на жена му, която е човек, където би трябвало да внесе за гласуване тая промяна, нали, да се забрани на членове на семействата на хора в законодателната власт да търгуват на финансовите пазари, нали, разполагайки с тая информация.
Тя се казва, да, ще го внесем. Сега и сега го внасяме. И това е вече от не знам колко Само първо, нали, тая комисия за 6 януари, само тя, нали, там да завършим, защото тя е най-важното нещо. По-важни неща има, на дневния ред. И след това само руснаците, дето, значи помниш ли геш това Мит Ромни 2012 година, понеже стана дума за него, то това го има, то е много известен този епизод от там единия от дебатите с Обама. Нали, и почва Ромни да дудне как, видиш ли, тя всъщност Русия не е основния геополитически, нали, съперник. Изобщо не се за подценяване, нали, руснаците. Това, че в момента си правят мили очички, нали, с нас и така нататък, на практика не се понисват въжето. Така че тук аз, ако съм президент, нали, ще съм супер твърд с тия. И такъв Обама вика, брат, студената война се обади, иска си обратно външната политика. Да. И всички ха, нали, това е като Тръмп, като им обясняваше. Като им обясняваше на немците, че стига сте им се гъзили на тия, защото, нали, ще стане това, което в момента става. Ще дадете дървото. Да, и, нали, те също бяха гледай го то колко е прост. Нали, и изведнъж беше, как беше, съдън респект, какво беше? Strange New Respect има за Мит Ромни. За Мит Ромни, да. Защото беше Never Trumper просто и затова. Това е едно и другото, нали, това също е документиран факт, че... И защото и той в момента продължава да гласува с демократите, между другото. Кой е Мит Ромни, ли? Да, за много неща гласува с демократите. Това е просто common sense републиканец, такъв добрия републиканец. Той е... Райно е. Да, приемливия. Райно, нали знаеш какво значи? Знам. Ама друго исках да кажа, Геш, пак за, нали, епизод от ерата Обама, нали, тази историческа и толкова смела и прекрасна ера. Това вече става по време на изборите за втория му мандат, нали, при избирането му. Дето имало совалки, то това го има. Което, нали... Според много анализи, точно тогава се чупи политическата система, между другото, от началото на тия процеси, дето в момента наблюдаваме. Той с неговите политики даде, според мен, храна на тия консервативните ток радио хост, там тия радиоводещи, изобщо консервативната общност републиканската в щатите за десетилетия напред. Той изгради някакво ебати плашилото. Но по въпроса, нали, за Русия, понеже те, нали, винаги бяха, че Тръмп, видиш ли, той е бил руската подлога. И не знам си какво. По време на изборите, тия общите избори, General Election... Устата на Тръмп била кобур за кура на Путин. Да, такива истории. Да. Видиш ли, по време на, нали, кампанията за преизбирането на Обама е имало послания към руската страна. Трайте си сега, нали, трайте си да минат изборите, след това ще ви пуснем фандък. Нали, това си го има документирано, дали не изтече на Хилари мейлите, нали, разни такива... Някъде изтече, да. Изтече това, документиран факт си. И, нали, след това, но ти като имаш, нали, курвенските медии на практика в джобчето си, и, нали, днеска казваш земята е кръгла, утре кажеш земята е плоска. И, нали, който е на противното мнение, сега последната, нали, схема, която чете, нали, виж, почва някакво такова, ми се струва да назрява като течение, нали, да се прокарва отдалече тази информация, че то всъщност локдауни в Щатите и Западна Европа, нали, не е имало. Как така не е имало? Не е имало. Къде се прокарва тази информация? Прокарва се. Аз с интерес ще го следя това. Интересно ми е каква е аргументацията за това твърдение. Аргументацията е, че то, видиш ли, нали, има го това като, нали, в научни проучвания. Нали, може да си направиш експеримент такъв психологически с деца. Нали. Това е дезинформация. Нали, ако хванеш някакви деца, правени били такива опити в миналото, и ги събереш, нали, една група и почнеш да им обясняваш как те, нали, в миналото са прекарали някакъв много травматично събитие. Нали, им дадеш достатъчно им го повториш, дадеш им време, нали, така да попие и те почват да, нали, ти обясняват спомени от, нали, това просто травматично събитие, техни спомени, нали, което то просто не се е случило. Та видиш ли, ние сме жертва на руска дезинформация и то локдауни, нали, някакъв арийски паспорти, фашизъм, нали, такъв не е имало от нашите добри спасители. Защото ти виж каква така... в какви източници се тръби това нещо? Сега за сега, нали, се прокарва така идеята по социалките само, че който, нали, твърди такова нещо е дезинформатор. Ама тя тая, нали, мрежа с... той е като човешка стоножка, геш. Който твърди, или може би самите заведения, те са били също част от заблудата.
че са ти искали на входа да ти сканират арийския паспорт, защото... И арийския паспорт, той беше някаква фикция. Защото ти можеше да пътуваш. Места, където са искали арийски паспорт и са ми го сканирали. Не е моя, защото аз нямам, естествено. Дал съм фалшив. Тоест фалшифицирал си, то това между другото той е истински, просто не е мой. Да, то това даже не е официален документ. То това беше едно нищо, нали, очевидно. Това е някакъв QR код някъде си. Да го наречем, условно казано, някаква прадня. Да. Която, нали, пръцнаха, размириса се и, нали, разтляса във въздуха и сега всъщност, нали, играта е да ни убедят, че аз да съм пардял. Няма такова нещо. Нещо се объркал се. Да. Такива ми ти работи. Значи, видиш ли, очевидно натам ще се завърти тази опорка, защото ти имай предвид, че аз, нали, продължавам да, нали, като тия от грешната страна на COVID-психозата, нали, които останаха, и от грешната страна на въображаемия арийски паспорт, нали, аз продължавам да твърдя, че аз докато съм жив, не мога и няма да подкрепя политически, нали, играчи, които са били за нали, тая фашистска малумщина. Абсолютно, да. Също. Просто няма как да стане. Нещо повече, нали. Това беше супер странно, когато някакви хора, които бяха уж против зелените сертификати и гласуваха за продължаване промяната на там. Или бяха първа политическа сила. Или свитата на там Христо Иванов и останалите карикатурни герои. Но нещо повече, нали, позволявам се да цитирам великия народопсихолог. И за Радев, между другото. Да, и за Чорапа също. Нали. Да. Великия мислител и народопсихолог Вили Вуцов. Нали, не само, че няма да подкрепя и да гласувам, нали, за такива хора, но както каза Вили Вуцов, тия ако ми ги наредите, нали, тук на бесилката, лично аз ще им ритам столчетата. Нали, аз държа, че нали, щетите, които се... Защото това мина и замина. Но щетите, които се нанесаха на... Нали, не знам как ги измерваш. Нали, сигурно в пари, ама как ще измериш психологически травми за цял живот? Другото не е минало. Как ще ги измериш? Не е минало и заминало, защото ти дори в момента, ако звъннеш на всеки един лекар и го кажеш, аз тук се чудя евентуално дали да не се вакцинирам, да се там ребусна или нещо такова, директно ти казват, идва и буствай се. Не, това в България няма шанс. Човек. Няма шанс в България. 100%. В момента това е статуквото. Ти звънял ли си? Аз не, но така имам информация от близки хора. Който иска да се вакцинира и да се буства, прав му път, нека да се вакцинира и да се буства страхотно. Въпросът е, че се насърчава от страна на лекарите. Сега това... Аз не съм медицинско лице, не мога да преценя, нали, добре ли е, не е ли, но просто аз не искам. И нещо повече, нали, дори и отвъд това, че не искам да се вакцинирам, то това може и да го поискам в някакъв момент, не знам. Обаче, нали, това да ми вкарваш арийски паспорти и да ме правиш под-човек, нали, няма как да стане тази работа. Нареждам те на стената и ти ритам столчето и това е. Нали, както казва Алекс Джонс, метафизикали и политикали спикинг. Но аз абсолютно съм за трибунали. Трябва да има трибунали. Трябва да има, нали, публични процеси, трябва да има, нали, съответните присъди. Мен, ако питаш, нали, трябва да се свърши с екзекуции. Обаче сега това е мен, ако питаш, с престъпления срещу мира, нали, защото има вече такива. За част от нещата със сигурност, да. И особено за хората оркестрирали цялото нещо. Най-вече за хората оркестрирали. Защото толкова хора измряха благодарение на това нещо, че то няма... Някои хора книги за лидерство написаха, нали, на база на хубавата работа, свършиха по време на тая криза. Такива ми ти работи. И затова ми се струва, че в момента, нали, тече тая темичка, как... Че пък за какво се ефекти? За какви локдауни, бе, човек? То нямаше локдауни. Нещо се объркал. Да, сега честно казано, на мен лично не са ми такова правили проблем, че се разхождам в парка. Въпросът е принципен. Може и да си въобразявам, може да не е имало такова нещо. Може да не е имало един период от 2 месеца, в които аз не съм излизал от къщи, освен до магазина, нали, защото включително и парковете и Витоша бяха завардени, което това е значи, то такъв абсурд, който говорейки за постиженията на генерал Борисов, нали, то това е може би черешката на тортата. Но така исках да спомена, Геш, само за последно по тая тема. Каня, според тебе, дали ще отвори тая тема и дали ще назове поименно виновниците за... Каня, между другото, не знам дали до момента е засягал тая тема, като се замисля. Следим с интерес придобиването на Парлър и развитието на сюжета. Също така няма да се изненадам, ако скоро я засегне, да. Въпросът е дали ще стигне, нали, до така обичайните заподозряни, за които, нали, той приписва доста грехове.
Според мен някак да ги подмине. Да. Тя просто връзката е готова, само трябва да... Така да се каже на глас. Да, да се каже и на глас. ми се струва, че това, ако го направи Каня вече, тогава Бен Шапиро ще се ефектира, Геш. Ама той Бен Шапиро е вакциниран, между другото. Да, добре. Не, аз ти кажа, че Каня, ако, обаче ако припише и той е грях, нали, на... Той е от тия хора, дето се вакцинираха и викаха safe and effective, обаче после по някаква причина не се буснаха. Може би е толкова safe and effective, че няма смисъл да се бустваш. Сигурно, да. И нали, това с такъв subscription за бустовете, просто дете се вика за допълнителен protection. Има subscription. То на практика е такова, като ти кажа, трябва да се бустиш на всеки 6 месеца, толкова е. Само, че не ги вадиш, нали, директно от джоба си парите. Ти виж, че в момента се разследват на ниво Европейски съюз, се разследват от Европрокуратурата тия договори за ваксините. Значи, аз ти говоря, че нали, като ти казвам, че трябва да има трибунали, трябва да директно, според мен, да се вкарат в разни тъмни мазета ръководни фигури от там. В момента текат някакви процеси в САЩ, където превантивно просто разни съдилища освобождават Pfizer от всякаква отговорност, свързана с каквото и да е свързано с ваксините. Красота. Да, така че доста яко. Всичко това е напълно легитимно и няма нужда, нали, от извънредни трибунали, според мен. Това са такива конспирации на разни афектирани хора, дето си мислят, че са били в локдаун, пък то такова нещо няма. Всичко си е по буквата на закона и от до няма грижа. Останахме пак конспиратори тук. Един час конспирации си пъхме и език на омразата, както всеки път. Напротив, ние почнахме с много така, смея да твърдя, в добра посока. Това, че нещата ескалираха... Нали... Да, но остави една сянка на съмнението, че може и да си бил саркастичен през цялото време и сега хората не разбраха. Това вече всеки сам си преценя, как се казва. Добре, аз предлагам с това да приключим. И на който му е допаднал епизода, може да открие този и следващите епизоди в YouTube, SoundCloud, Spotify, iTunes, навсякъде, където слушате подкасти. И Facebook, Twitter, Instagram. Сега ще видим, може и Палор, като Кани, като поеме юздите там, може и там да се появим. За сметка на Truth Social. За сметка на Truth Social, да. И до нови срещи. До нови срещи.